Ще да му бъде показан жълт картон и щеше да му бъде показан, ако нямаше... Ила, моето момиче, ила. Ила да те снимам. За жълт картон имаше един жълт картон и може би по-правилното нещо беше да не бъде гладен. Сега този фал, сега шанса тук моля да снимам клип правим. Ми се струва, че има точно така в корнер за Ботевград. Лазар Марин изби топката пред бързоногия Владислав Найденов, който успя да надбяга на своите конкуренти, които играят като крайни бред. Корнер за Ботевград. Жордан Варела виси. Каквото и да говорим, Варела тук снимам клип. За Горчич трябва да го смени, защото при още един фал читали го един червен картон вече, че може да го изгони. Нов ъглов удар Смоленски центъра в наказателното поле. Тази топка е прекалено дълга. Няма да стигне до никой. Лош центъра на Мартин Смоленски. Атаката обаче ще продължи, тъй като Антуан Стоянов Антуан Стоянов. Какво направи Антуан Стоянов? Не, явно е излязла в аут тази топка. Втори път му се случва на Смоленския центъра, така топката ще излезе в аут. При корен това е безмислено и безумно действие на Мартин Смоленски. Центрира от корен и да му излезе топката в аут. Да, бе. Така ела да те снимам, де. Така да се каже, смени от свое желание. Денислав Александров напусна терена за Славия, но той трябваше да напусне някой заради червения картон на Левин Тумба. Сега чакаме да видим дали... Дали е яло някъде, да? Цял ден е, де. За двамата треньори И направете му и написано, ще пробваш тази има повече опции с по-опитни футболисти да подходи Кристиянев, най-малкото в нападение, разбира се, а и мен се отдава вътрешен хал в ефективната си. За мен двама футболисти, Мартин Паши, Маринов централен защитник, там малкото ще има. Промени и Суда ще влязат в игра. То резервите на Славия са малко така не... Аз нямаше да пия бира, ама айде, нали го видях. Не сега, там не знам сега. Младение, не искам да се питам, пиши. Къде е объртисал на сам, де? Еде, какво ми скачаш? Скача ли? Какво ми скачаш? Обърни се насам, де.